самочувствие и хладнокръвие от Лъчезар Котев. Всичко останало той поставя началото и на нова опасна атака за Арда. Възможност за Светослав Коваче. Топката завършва в мрежата. Спечели първата топка, след това втората и тя е за Царско село. Въпреки това домакините не успяха да разгърнат своето нападение. Те са на лице. И ако в двобоя с Локомотив Пловдив у дома, който прия да се справи с спорния полузащитник на Арда Алекс Сантана, и сега Светослав Дяков с опит за хитро подаване към Жордан. Христо Иванов не можа да премине покрай бразилеца. Давид Кики, Атанасов. Тясно за Атанас Захиров. Георги Терзиев. Пресечено подаването му към Алекс Сантана. И сега много добър пас на Георги Атанасов. Когато говорим за трудни съперници, Арда излича най-доброто от себе си. Една единствена загуба от топ 6, дошла в 95-та минута на матча с Догоре. Много силна е транзицията на Арда в предни позиции, абсолютно във всеки един матч това е валидно. Фиго, Луки, Фиго! Браво! Симеонов успя да компенсира с хладнокръвни действия срещу Тяго. Един от последните шансове за Арда, сега Спас Делев на фланга срещу по-уморения и по-схванатия Торицов. Георги Атанасов, много по-опитен. Това е добра възможност за гостите. Георги Атанасов влиза в наказателното поле, Светослав Дяков срещу него. Притече се на помощ и Оливие Вердон, топката. Георги Атанасов. За да самочувствие действа Георги Атанасов. Прави го отново и срещу. Кай не успя да попадне в рамките на вратата на Васил Симеонов. Още една ситуация, която бъдете пак сигурни, че в случай, че се бе стигнал до попадение, със сигурност щеше да бъде разгледан. Емил Мартинов комбинира с Атанасов. Георгиев го дублира по левия фланг, именно към него.